苦了一辈子才盖上一座房啊，一辈子不容易啊，用了那么长时间才把房子盖成啊。爷爷，我饿了，现在还有谁等那么久？已经有Banca Tessica。Banca Tessica? Banca Tessica呀。Нов дом сега с банка ДСК. Уникални кадри от частното посещение на Джо Кокър в България ще видите само в шоу Елит. При нас ще разберете и защо Мадона осинови африканче, как Любо от групата си направи автопортрет и защо Никол замени ездата с бокс. Със съдействието на... Ние разбираме всеки от вас. Сибанк. Близо до вас. Къде ще гостува минута е много след Ловеч, Троян, Видин, Монтана, Свищов, Враца и Неделин. Как може да получите парична награда за свой въпрос, изпратен по обикновената или електронната почта? Отговорите на тези и други въпроси ще узнаете в събота в предаването ни от Смолян, а после в повторението по сателитния канал. Играйте с нас! Със съдействието на Приболки вставите и гърба Матсан Дойч. Кафе. Витеголд. Гражданска отговорност в ТЗ. Не разчитайте на случайността. Мария. Да, татко. Чувам твоята сватба. Не вярвах, че ще я дочакам. Има ли много гости? Цялото село. Незабележим и самотен. Той ще стане център на вниманието. Едно предизвикателство ще промени живота му. Комедията "Невероятният Джо" е за всеки, който може да повярва в себе си. Тим Алън, Джули Боуън и Джеймс Белуши ще бъдат с вас на 20 октомври вечерта във филма на режисьора Джон Паскин "Невероятният Джо". I'll take everything I see here. Професионалист, който признава само настоящето, ще се върне към спомена, който го преследва от години. Сега всичко може да се повтори. Миналото отдавна го очаква в Лонг Бич, неговият прокълнат град край морето. Робърт Де Ниро. Криминалната драма на режисьора Майкъл Кейтън Джонс "Град край морето". От панорамата на филми с участието на Робърт Де Ниро. 21 октомври по канал 1. Потопи си в играта. Национална кампания "Великите българи". Твоят глас има значение. Близо 1000 българи загиват всяка година в катастрофи. Най-малко 30 от тях са деца. Над 10 000 души годишно са ранените при пътни инциденти в България. 3500 от тях остават инвалиди за цял живот. Повече от 1 милион български семейства живеят с болката от безумието по нашите пътища. Да спрем войната по пътищата. Кампанията е съвместна инициатива на Министерството на вътрешните работи и Фондация Спасение.
Добър вечер, това са късните новини по света и у нас. Започваме емисията с една новина от последния час. Израелската полиция съобщи на главния прокурор на страната, че са налице достатъчно доказателства, за да бъде повдигнато обвинение в изнасилване, сексуален тормоз и незаконно подслушване срещу президента Моше Кацав. Има достатъчно доказателства, сочещи, че на няколко пъти президентът е извършил изнасилване, принудителни сексуални актове и сексуален тормоз, се казва в изявление на полицията.